Венера, близнак на Земята. Венера е най-близко разположена до нашата планета, но на нея няма океани и човешки същества, както на Земята. През деня на Венера става толкова топло, че може да се разтопи оловно гюле. Марс, червената планета. Дори в най-топлите дни на Марс е много студено. В горния и долния край на планетата се намира полюсите. Когато на Марс е зима, полюсите са покрити с лед. Юпитер, най-голямата планета. Юпитер е толкова голяма, че всички останали планети от Слънчевата система биха могли да се съберат в нея. Уран, близнак на Нептун. Уран се върти много бързо и това предизвиква ветрове, които духат със скорост над 600 км в час. Сатурн, планетата с пръстени. Когато се наблюдава с телескоп, Сатурн е една от най-красивите гледки в нощното небе. Прилича на голям кълбо, обкръжено с пръстени, заобиколена от над 1000 пръстена, съставени от лед и прах. Нептун, синята планета. На Нептун е толкова студено, че човек би имал нужда от кожух по-дебел на полярна мечка, за да запази топлината си. Тя е най-отдалечена от Слънцето. Меркурий, планетата, която е най-близо до Слънцето. Меркурий е втората по големина планета в нашата Слънчева система. Единствено Плутон е по-малка от нея. По размер Меркурий е приблизително колкото нашата Луна.